Локомотив Мездра записа първа загуба от предсезонната си подготовка за новия сезон в Северозападната трета лига. Възпитаниците на Иван Георгиев отстъпиха с 1-2 от състава на Балкан Ботевград. Двубоят се проведе на стадион Локомотив град Мездра. Закономерно по-добрият отбор на терена бе състава от Ботевград, който през първото полувреме излезе с голяма част от своите резерви. Първата възможност в матча обаче се откри пред нападателя на Локомотив Румен Рангелов, който от чиста позиция не успя да открие за железничарите. Три минути по-късно Балкан откри резултата след бърза контратака, завършена от Божидар Божилов. През второто полувреме двамата наставници направиха куп промени, като за състава на Балкан се появиха по-голяма част от титулярите, които видимо вдигнаха темпото. 71-та минута след меле в наказателното поле на Балкан се стигна до изравняване на резултата благодарение на Брайан Стоянов. До края на двубоя темпото беше лежерно, но състава от Ботевград успя да стигне до победата след попадение на Здравко Атанасов. Двубоят беше ръководен от Димитър Стоянов, а негови помощници бяха Петър Ангел и Теодор Христов.